В меню «Настройки» можеш да зададеш настройки на услугата според личните си предпочитания, да настройваш валидността на пин-кода или да го смениш, да управляваш профили и да променяш лични и системни настройки. В меню «Лични настройки» можеш да видиш информация за текущия профил и нивото на родителски контрол, да промениш езика на менюто, да покажеш или скриеш часовника на екрана, да зададеш фона на прозореца на менюто или времевия интервал за напомняне. В меню «Валидност пин» задаваш желаното време, за което кодът да е валиден – 0 минути, 10 минути, 30 минути, 1 час или 2 часа. Това е периодът, за който пин-кодът няма да бъде изискван отново след първоначалното му въвеждане. В подменю «Смяна на профил» можеш да смениш профила, през който да се ползва телевизионната услуга. Това може да стане, като маркираш желания профил и избереш съответния пин-код. Функционалността позволява да се избере основния профил или до 3 други профила за членове от семейството. Можеш да смениш своя пин-код от подменю «Смяна на пин». По подразбиране, първоначалният пин-код е 4 нули. В управление на профили могат да се зададат персонални настройки за всеки профил. Аватар, име, ниво на родителски контрол, кредитен лимит, получаване на TV съобщение, тип на профила да се използва по подразбиране или не, позволяване или забрана на запис. Новите настройки се потвърждават с виртуалния бутон «Запази». От системни настройки може да контролираш пропорциите на картината, резолюцията на SD и HD каналите, началния екран при включване на приемника, мащаба или аудиоформата на каналите. И това не е всичко. Очаквате още много полезни функции и много HD канали. Изживей телевизията по нов начин с Viva.com TV. Каквото искаш, когато искаш.